Всичките в кабинката. Да. Всичките да вас снимам. Мале, каква красота. Братка, къде си? Мале, много ще ми завидят, да знаеш. Лука. Мамо, как е там горе? О, не знам, мамо. Още се кача. Края му не се вижда. Как се чувствате? Опишете вълнението, което усещате. Супер, супер. Той е неописуемо, нали? Да. Трябва да се изживее. А лифта И на още, това, и на- Сняг заваля. на Банско поле е голямо. Стана. Колкото са по-голяма и там има повече сигурност, пространство, луи, там много. по-тясно, виж как е разчистено. То там даже майче има няколко. Мале, красота. Са по-хубави, вижте. Планини. Аз не сякаш са по-големи тяхните кабинки. Защо надраскали тези диваци и да не може да се... Да. Да, бе. Емо, то кой знае колко години са го Вие ползвали. 94-та година. 9-4 виж. Дали е възможно, не знам. Ние къде се качихме? Не знам. Да, къде е? Мамо, вижда ли са края на лифта? Не, мамо. Вие снимате там, виж колко е красиво. Аз се виждам въжето да продължава. Какво виждаш? Въженцето как продължава все по-нависоко и нависоко. Края не му го виждам определено. Мале. А и натам снимай, дай. Виждаш ли? Супер. Аз ти викам дай да отворя вратата. По-хубаво снимай. Да, да те забавя. Ей, като ще му се спусна по дупе надолу.